възникнала е през нощта, запалила се, контакт е дал на късо, при което се проблема е в това, че се е запалил климатик, който е над контакта, и от горенето на пластмасата са се отделили много сажди и миризми. И всъщност това е проблема. Изгорела мебелировката в учителската стая, която е, нали, била е затворена и се развила висока температура, но няма никакви поражения по сградата, така че, нали, гради или нещо такова, което да е опасно. Сега ще иска, задимено е много от това, че е горяла пластмаса. Всъщност те са черни мазни сажди, които ще трябва да се почистят, и това разговаряхме с Рези, че препоръчват, очакваме заповедта, вероятно повече от един ден, защото това трябва да се почисти. Има остатъчна миризма, която би могла да попречи на учениците, нали, ако има някой алергичен. В момента не откриха наличие на вредни вещества, но миризмата е тежка, ако някой дете е алергично, би могло да стане проблем. Затова говорим за няколко, за сега един, но вероятно може да станат и три неучебни дни. Чакам заповедта от Рези. Искра е било, така казаха пожарната, нали, след като дойдеха за оглед след това. Много е, проблема е, че горяма пластмаса. Това е ни мазни сажди, които по целия коридор ние просто няколко дни ще трябва да почистим. Колко деца учат? 270. На една смена? Да. И втора смена са предупредени? Всички са предупредени и сме осигурили две помещения. Имаме занимални в съседни сгради. Там има дежурни учители, които ако някой няма къде да остави детето, биха могли да ги остават там. Има, доколкото разбрах, 5-6 деца, които са там, защото родителите не могат да ги вземат на работното място. По-добре, отколкото си го представяхме в началото, защото човек, когато чуе пожар в училище, нали, представя си какво се сеща. В случая имаме поражения в училищната, в учителската стая, които не са толкова големи, въпреки че изглежда доста, нали, черна, опушена, това е нормално, естествено, но не са някакви поражения, които да са преценителни, които да възпрепятстват учебния процес извън срока, който евентуално Рези би дал тези три дни да се проветри, тъй като когато е горяла, когато са горяли проводници, нормално миризмата да е малко по-тежка. В следващите няколко дни ще изпратим хора от Жилфонда да направят установяване на това какви са щитите. Основно те са бъдисвай на стаята, мебели в учителската стая и евентуално техниката, която вече ще си установят от училището. Сега ще изчакаме протокол, естествено, на полицията, на пожарната, да видим дали нещо може да се предяви към застрахователя, тъй като това е общинска собственост, която е застрахована, да видим нещо може да покрие застраховката, ако не е другото от фонда, който община Пловдив има за такива аварийни разходи, ситуации, които се случват, така че няма проблеми. Максимално бързо ще се справим тук. Малкият дявол, така да кажем. Малкият дявол и така. Да, няма такива неща, естествено, трябва да се внимава, но това са стари сгради, в които вниманието трябва да бъде двойно и тройно по-голямо от нормалното. Според вас децата кога ще могат да се върнат? Чакаме становището сега на Рези, но имаме Великден, веднага след Великден. Аз също смятам, че ако може 2 дена да има ваканция, 3 тук е добре. Все пак има миризми и по-добре да има дежурни с отворени прозорници, да се поизмириш. И ние през това време, ако можем с Жилфонд вътре малко да помогнем, но пак казвам, ще изчакаме становището на пожарната първо, тъй като да ни пипаме преди те да кажат. Но след Великден вече няма проблеми да се случи.